ЖП линията е строена по времето на около 1922-1930 година, когато нашата Южна Добруджа е била под румънска окупация. 1941 година, след като се връща 40-та година Южна Добруджа в пределите на майка България, Министерският съвет решава да даде нови наименования на гарите в Македония и Добруджа. Така, 1941 година гара Касъм, тогавашното село Касъм и гара Касъм, вече гара Касъм е преименувала на гара генерал Тошев. Нашият виден български генерал, патрон, ръководител на Трета българска армия. И благодарение на даденото име като гара, през 1942 година с нова заповед е преименувано нашето населено място от село Касъм на село генерал Тошево и по-късно през 1960 година вече сме град генерал Тошево. Така че има сантиментална стойност за жителите на община генерал Тошево. Всички знаем и по-старите генерал Тошевци са ни разказвали, че ЖП линията е трябвало да пътува, да премине по-скоро от Добрич, през Челарово, Красен, Кардан. Но тогава богатите чифтли се пресняли да им вземат земята и да не им плащат животните. И генерал Тошево е било три махали. Касъм, Манджеларя, там където е видяна Йовковата лястовица и Маловец. И ЖП линията минава тук, където и сега, през една поляна, тъй като в долната част на града са били махалите. И благодарение на тази ЖП линия и нашата ЖП гара, от три махали генерал Тошево се разраства като село, по-късно като град и десета по големина в община в Република България от общо 265 общини с 982 000 декара или 980 квадратни километра и 42 населени места. Всичко останало, разбира се, е социалния ефект. Ние сме социално значима община, много студенти, пенсионери пътуват, възрастни хора, ученици. Това не е връзката с София. Линията е спряха от генерал Тошево до София автобусната. С другите части на България, студенти има в цяла България, в Пловдив, и Стара Загора, и в Велико Търново. Така че всички тези ползват социалните облекчения, които им се дотират от държавата или по-евтини билети. Разбира се, знаем какви са земите в нашата равна Добруджа. При силни и големи снегонавявания, при лошо време, по-голямата част от населението използва ЖП транспорта, икономическата значимост на ЖП линията. Като на тази среща представителите и на Национална компания железопътна инфраструктура, и на БДЖ пътнически превози и двама експерта, които бяха с тях, постоянно повтаряха, анализите показват много малък брой пътници. Говоря за всички участъци, там където има преструктуриране на ЖП линията. Разбира се, никой не оспорва, че пътниците са малки. Спор няма. Но въпросът ми беше зададен така, какво направи БДЖ през тези 35 години, за да пътуват тези пътници. Аз като бях студент преди много повече от 20 години, влака се движеше между Кардан и Добричук с 25-30 км. Разписанието е час и 4 минути. Сами си представете, жител на Кардан да пътува от гара Кардан до гара Добричук, час и 4 минути. За 20 минути, знаете, с автомобилен транспорт могат да стигнат. Никаква инвестиция от Национална компания железопътна инфраструктура, която стопанисва релсите и сградния фонд. По-старите общински съветници или по-скоро общински съветници от предния мандат 2015-2019, помните, че имаше решение да се придобием сградата на ЖП гарата. Тогава две години кански мъки и ходене в София придобихме тази сграда, защото щеше да бъде паднала към момента и тя е един от символите на град генерал Тошево, както казах малко по-рано. В момента тя се стопанисва, инвестирали сме общински съвет с поредни решения и гласувани актуализации на бюджети.
няколко бюджета, тази сграда се поддържа, ЖП спирката, салона отключва се и се заключва от служител на общинска администрация и се изпращат и посрещат хората. И за награда получихме от ЖП гара преди години, стана спирка. И сега искат да закрият, да спрат влаковите от Добрич до Кардам. Внесох лично подписката и до поделението на пътнически превози в Горна Оряховица, вече от 1498 подписа, респективно изпратено е на министъра на транспорта и до главното управление на ПДЖ пътнически превози в София. Като искам да изкажа своята благодарност на доктор Бонева, председател на Общинския съвет, за това, че след извънредната сесия да се постави въпросът, тъй като до 25-ти се забират предложения в БДЖ пътнически превози, така че тази декларация спокойно ще подкрепи или ще затвърди мнението на всички граждани на община Генерал Тошево. Да изкажа своята благодарност на областния управител в лицето на господин Румен Русев, че взе при сърце тази подписка, написал отрицателно становище, имаше представители на областна администрация, които твърдо застанаха за жителите на област Добрич, респективно жителите на община Генерал Тошево. Още веднъж на всички инициатори на подписките и на цялото население на община Генерал Тошево. И най-важното, договора, който е подписал БДЖ пътнически превози с държавата, за което получава дотации, там пише, че трябва да има минимално транспортно обслужване на всички граждани. В случая на нас не искат да ни вземат дори и двата влака, които идват от Генерал Тошево. Така че ние сме си с правото като жители на община Генерал Тошево да ни останем откъснати от останалата част на България и както знаем, ако нещо се прекъсне или спре да функционира, особено в 2024 година, в тези мутни времена, в които живеем, надали ще се върне в следващите години. А както обичам да казвам, от община Генерал Тошево започва България. Тук не свършва, така че няма как да се спре тази линия Добрич-Кардам. И аз съм убеден в успеха, тъй като ние сме показали, че когато гледаме в една посока общински съвет, общинска администрация, гражданите, тук получихме подкрепа и от областна управа в лицето на областния управител, който респективно е държавата, така че ще успеем.